Кога се занимаваш с пеене? Винаги. От винаги. Откакто мама ме е родила съм пропяла. Готова ли си? Притесняваш ли се? Мисля така като гледам, май не. Не, но винаги има капка притеснение. Винаги има капка притеснение и трябва да има. Заповядай. Аплодисменти! So much misery, I will not break the way you did. You feel so hard. I burn the car away to never leak it this burn. Because of you, I never strayed so far from the sidewalk. Because of you, was there on the safe side, so I don't get burned. Because of you, my heart will trust not only me, for everyone around me. Because of you, I am afraid I lost my way, and it's not too long before you put it out. I cannot cry because you know that sweetness in your eyes. I'm forced to fade, smile a light every day of my life. My heart gave us a big ring, my goes over the corners down in. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, was a veil on the safe side, so I don't get burned. Because of you, my heart just not only me, for everyone around me. Because of you, I am afraid I want to die. I want to cry every night in your sleep. I was so young, you should have no one to burn on me. You never talk to anyone else, you just show your pain. And I will cry if anyone would die for the things like this. Because of you, I'm straight too far from the sidewalk. Because of you, want to play on the safe side, so I don't get hurt. Because of you, try my heart just to forget everything. Because of you, I am afraid. Because of you. Because of you. Because of me? Yes, because of me. Биг аплауз! Страхотно! Браво! Благодаря за ефекта. Ще се подиска. Чакай, веднага обратно на сцената. Стефи. Чакай, да спре да напрекнеш. Чакай, че... Друго си е. Почнаха с фотографите. Страхотно, невероятно изпълнение. Ами... Не знам какво да кажа. Само смело напред. Невероятно си. Сценично поведение, талант, глас. Аз не съм много компетентен, но сигурно е за това хората, които ще преценят. Тъй като всъщност бика... Защо все бика аплауз, не знам. Силни аплодисменти отново, да се оставим нашето момиче да се почува, да продължаваме напред и, както се казва, по предварителна заявка, това беше последният ни изпълнител и наистина искам да ви дам последен шанс, last chance, да се запишете да участвате като последен изпълнител и ще спечелите специална награда като последен изпълнител. Специално подсигурена от кафе Клуб Делфина, затова ще ви оставим за момент
да си помислите, да съберете кораж за последно изпълнение под фона на музиката и след това ще видим дали ще имаме нов изпълнител, последен, или ще оставим нашето жури да определи победителите за тази вечер. Затова, маестро Ангел, работим все още, давай малко музичка, музикален фон, съберете кораж, последен шанс. И не забравяйте, че има награда, който се престраши да се качи на сцената за последно. Опа, музичка!